Изпитвам нужда да съм близо до планина, защото съм отраснала покрай планини и се чувствам някак защитено, когато покрай мен има планини. Аз завърших право в университета в Нюкасъл, Великобритания. В момента правя нещо съвсем различно. Много хора много често ме питат защо и каква е логиката. Истината е, че в момента супер много ми харесва да преподавам. Не знам дали ще е така и след 1-2 години, но в момента това е нещото, което ми харесва. Беше ми омръзнало да слушам как няма смисъл да се прибирам в България, няма смисъл да работя тук. И това, което аз чувствах, че има смисъл да правя това нещо, има смисъл да работя с млади хора, за млади хора, да помагам на някой да открие пътя си, за да промени той след това нещо. През тези 3 години, откакто съм се върнала, не съм си помислила нито за момент, че искам да се върна отново в чужбина. Много по-често ми се случва да се разхождам навън и да си кажа супер яката страна, супер якия град. Хората, които искат да живеят в една по-добра България, би ги посъветвала да се замислят какво не им харесва в момента и да се опитат да намерят хора, които мислят като тях и да направят нещо по този въпрос. Оптимист съм за България, защото познавам много хора около мен, които са оптимисти за България и това е единственото, което ми трябва.